Уважаеми жители на град Добрич, скъпи са 25 септември е една от най-важните дати от новата ни история. Присъединяването на Южна Добружа към родината е акт, с който Европа отхвърли една несправедливост. Останалото под румънска власт население в Добружа започва движение за обединяването на разпокъсаната земя, едно изключително народно дело – осъществено чрез решителност, храброст и воля за принадлежност. Нека величието на тези дни да укрепи духът ни за благородни дела. 25 септември е онзи голям празник, който носи посланието за силата на анцията и изпълва сърцата ни с душевен мир и родолюбие. Възвръщането на доброжанските зими е действие, посрещнато с одобрението на всички политически сили и от цялото ни общество. Тогава има истинско единение. Днес ние почитаме празника на града ни, който обединява нацията и едновременно с това ни преобщава към европейските ценности. Приемете моите поздравления по случай Деня на град Добрич. Честит празник, Добричли!